Заместник-кметът Яшо Минков обясни, че се налага рефинансиране на кредита, одобрен с решение на Общинския съвет, заради по-изгоден лихвен процент на друга банкова институция. До сега болницата е плащала по 7% лихва, а според новите условия тя ще бъде много по-ниска. Общинския съвет издаде разрешение на МБАЛ Света Екатерина да сключи договор с Юробанк. Като нека да припомня още веднъж, лихвеният процент с Юробанк е 4,5. Съпоставено с 7%, аз мисля, че на всеки му е ясно, че са далече по-изгодни условията. Това решение, което е взето сега за това рефинансиране, можем само да го адмирираме, че отново се появи банка да бъде кредитор за тази сума, защото, знаете, аз бех инициатора да предложа да бъде изтеглен този кредит в полза на МБАЛ Света Екатерина, предвид тежкото състояние, в което беше изпаднала болницата. И ако не беше този кредит, мисля, че болницата нямаше да може да съществува. Над 100 000 лева в продължение на 5 години при така оптимално стечение на обстоятелствата, говоря за индекси там и показатели, които евентуално ще оформят този лихвен процент, но във всички случаи това е изгодно за нас, тъй като тежестта, която ни е стоварена като изплащане на задължения в болницата, е значителна. Така че вариантите да развиваме дейност и така нататък съществуват, но при всички случаи това нещо ще ни облегчи работата. При новите условия ще бъдат спестени около 120 000 лева, които здравното заведение може да ползва за разплащане с доставчици, към които има натрупани стари задължения.